сегашните икономически условия все по-ясно става, че България е постъпила недалновидно, закривайки преди 20 години научно-техническото си разузнаване. Това беше посланието на конференцията "Стопанското разузнаване" като част от бизнес културата на 21 век. На нея беше подчертано още, че няма развита държава в света, която да не се занимава с стопанско разузнаване. Светлозара Казасян проследи срещата на бившите спецове в разузнаването. Побелелите глави на българските разузнавачи от преди 20 години носталгично напомняха днес в Централния дом на армията за една позабравена слава, когато нашето научно-техническо разузнаване е било сред признатите 10 най-успешни служби в света. На това разузнаване България дължи развитието на електрониката и фармацията, например. Сега нещата са оставени на ограничените възможности на частните фирми. Нашите бизнес структури нямат тази достатъчна мощ, финансова, разбира се, и интелектуален и кадрови потенциал, за да се занимават с разузнаване в, извън държавата. При нас, при сегашната икономическа обстановка, при сегашната организация на страната, държавата е тази и държавното ръководство е това, което би могло и би трябвало да се захване с регулиране и изграждане на структури, които биха могли да поемат функциите на стопанското разузнаване. Научно-техническото разузнаване, икономическото разузнаване, финансовото не е слезло от дневния ред на международните отношения. На форума беше посочено, че всяка развита страна отделя внимание на обучението на кадри, инвестира в наука и образование, а научно-техническото разузнаване е част от националните политики в тази сфера.